В интернет беше разпространено изказване на Ахмед Доган пред избиратели. Лидерът на ДПС обяснява на хората каква е ролята му в политиката и управлението на България. Вижте. Вижте, господа, депутатите нямат власт. Нямат власт. Тяхната власт е законодателна. Те създават закони. И трябва да си много отворен, да имаш съвсем други позиции, позиционирани, да речем, чрез министри и други неформални контакти, за да може един депутат да се превърне в инструмент на властта да решава конкретните проблеми. Как депутата ще реши проблеми за проекта? И не тяхното инвестиране. Не е възможно. Властта е моите ръце. Това искам да говоря. В мене е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Искам да го знаете това нещо. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държавата. Искам да се много наясно това.